До мен е отново Ваня Стойчева, нутриционист, с която миналата неделя в рубриката «Наука за здраве» започнахме темата за микробиома. Една изключително интересна тема, която според мен е много-много важна за всички нас, родителите, за бъдещите такива. И така, казахме какво е микробиом, закачихме темата за как се заражда той, но още нищо не сме казали по нея, така че останете с нас, ще бъде наистина интересно. Здравейте, Ваня, как сте? Здравейте, добре, благодаря. Важно ли е с какво се храни майката по време на бременност? Важно е по много причини, но понеже да, днес си говорим за бактерии, ще си говорим за така в тази връзка. Да. Какво е важно? Реално миналия път споменахме раждането и вагиналната флора на майката и въобще бактериите в организма на майката, които се предават към бебето. От тази гледна точка е изключително важно с какво се храни майката, съответно какви бактерии си отглежда, за да може при самото раждане бактериите, които ще колонизират и ще помагат в последствие на бебето, да са добри. Това е един аспект. Другия, който според мен също е изключително важен, идва от това как бактериите влияят на емоционалното състояние на майката, защото те произвеждат вещества, които се наричат невротрансмитери и всъщност директно влияят на това дали тя е спокойна, дали е изнервена. Всички знаем колко е важно и всички ни повтарят колко е важно по време на бременност да сме спокойни, защото всичко, което ние усещаме, отива към бебето и се предава към бебето. И всъщност една добра диета, съответно една добра бактериална флора в майката, много помага в това отношение. И последно, като това реално се пренася и към етапа на кърмене, има значение за качеството на кърмата й. Преди много време, едва ли ще се сетя кога, бях чела, че са намерени стотици микроорганизъмчета в самата кърма и всъщност още не знаем за какво служат всичките. Това така ли е? Или нека да... Да, бактериите обичат мляко. Това са лактобацили. Така. Ще ти поговорим нататък за тях. Казахме нормално раждане, но нека да засечем и оперативните раждания. В по-напреднали държави, в които разбират важността на микробиома, съм чувала, че взимат секрет от майката и заразяват бебето с него, когато наистина е направено едно оперативно раждане. Тук в България не знам до каква степен сме близо с това или не, но какво мислите по въпрос? Да, практиката вече става доста разпространена в немалко държави. Заразяват звучи малко страшно за много майки. Да. Да, реално се взима... Той е добра зараза. Да, взима се бактериален секрет от влагалището на майката. Реално това, което би трябвало да се случи по време на едно естествено раждане и се прехвърля върху бебето, за да може то да се колонизира с правилните бактерии. Това му дава един много добър старт и всъщност по някакъв начин предотвратява някои щети, които могат да бъдат нанесени при такова раждане. А какъв е следващия фактор след раждането? Изграждането на микробиома. След раждането е етапа на кърменето, който също е безкрайно важен. Реално бифидобактериите, които са в много голям процент при малките деца, до 80% от бактериите в червата им са бифидобактерии, обичат мляко, обичат карма. Mm-hmm. И те най-добре се размножават на това. Другото, което е всъщност, идва периода, в който бебето започва да прохожда, пролазва, започва да пипа навсякъде, да лапа всичко. Да. Да, и в този момент е най-голямата паника, но всъщност има изследване, че ако на едно бебе му е позволено да има досег с кожата на майката, буквално да лапа и при кърменето това, mm-hmm. което се случва, това го предпазва и му предлага защита от всички други бактерии, с които се среща. Mm-hmm.
за да може да се развива добре и имунната му система. Аз съм чувала, че даже във Франция едно време жените са давали децата си на други жени във ферми, за да могат тези деца да се срещнат с кравата, с пилето, с котето, с кучето и така нататък, да могат да имат достъп до всички тези различни микроорганизми. И всъщност в днешно време има така, не знам вярно ли е или не, вярването, че едно дете, ако расте с куче, има 20% по-малка вероятно за астма. Може би отново има връзка с микробиома. Има връзка с... Да започнем от началото. Реално досега ни с природата изобщо, преди време е било много естествено нещо. И навсякъде по света. Да. И това да дадем детето си във ферма, за да може да се срещне с бактериите. Реално, да. Тук говорим за по-заможните. Да, абсолютно. Всъщност е било естественото и наистина нивото на автоимунни алергии и така нататък и много болести е било доста по-ниско. Естествено имало други проблеми, но въпреки това контакта с природата като цяло е изключително важен, защото в този период, когато детето е малко, досега с околната среда всъщност е тренировъчния лагер за имунната му система. Тогава имунната система се научава да разграничава добри от лоши, свои от чужди, дори тъкани. Това има отношение към автоимуните. Да. Какво можем да кажем за прекаленото миене на ръцете? Казахме, че не е лошо детето да ходи, да пипа, да слага в устата си и така, но има... даже в миналия сезон една дерматоложка ни беше казала, че 25% от алергиите се свързват с миене на децата с кърпички, тези дезинфектант кърпичките, които отново ето виждаме изтребване на тези организми. Относно, съм две неща. Относно дезинфектант кърпичките, на мен дерматоложка ми е казвала, че всъщност консерванта, който се слага вътре, за да се предпази кърпичката от мухлясване, е най-големия алерген и според Световната здравна организация, така че това реално е друга тема, не е толкова свързана с чистенето. Относно чистенето, факт е, че прекаленото чистене всъщност ни лишава от досег с бактерии, тази тренировка, имунната система почва да губи тренинг, почва да става мързелива, буквално. Но е добре все пак да преценяваме кога да чистим много и кога да не чистим толкова. Когато сме сред природата, на чисто, буквално сред природата, там можем да си позволим известен степен на мърсотия, така да се каже, да речем от диви плодове или нещо такова, които не са измити. Има една книга Яще мръсно на Джо Шакс, в която става въпрос точно за това. Страхотно е това. Нека да кажем нещо и за антибиотиците. Набързичко и след това ще продължим с... Антибиотиците са такъв краен продукт пак на бактерии. Те ги използват, защото в червата ни реално колонизирането и по-голямото количество дадени бактерии се случва, защото някой е надделял. Това е борба за оцеляване. Така. И те използват такъв вид химикали, така да го наречем, от продукти, за да се борят едни с други. Реално по този начин се произвеждат антибиотици. Антибиотиците обаче избиват бактериите. Избиват не само лошите бактерии, избиват всичко, което могат да избият. И съответно, лошото е, че има и скрити източници на антибиотици, които... Например, месо от животни, които са отглеждани конвенционално и им е давано профилактично пробиотици. Дори растения, които са торени с второ такива животни. Антибиотици. Дори растения, които са торени с второ от такива животни. Тоест, това са много особени. Да внимаваме с какво се храним. Да. Месото откъде идва. Растенията също, растенията... как ги почистваме. Да. Много интересно, дами и господа. Няма как да завършим темата сега, затова ще продължим следващата неделя. Останете с нас!